Привет на всички дечковци и честита нова година от мен и от Ади. Тук сме още пред елхата в все още новогодишно настроение. Да пожелаем на всички наши нови приятели, с които имахме така моментите, в които да се запознаем през миналата година, останалите майки от дечко, бебенцата, които се родиха и при тях, и всички други приятелства, които се завързаха покрай дечко, да пожелая на всички най-вече да са здрави, бебенцата да растат здрави, усмихнати, всичко да е наред при тях. Наистина това беше година, в която много мои приятелки, познати, близки, по-далечни и съвсем непознати момичета имаха своите бебета. Много ми е чудно, че на основа на страната това е била година с ниска раждаемост. Явно това не се отнася за моите приятели и за бебешорите покрай нас, защото наистина това беше година, в която имам чувството, че за всички семейства покрай нас разбрах, че са имали бебенца. Какво, мамо, и ти ли искаш вече да кажеш нещо? Тъй като малко преди празниците Ади се научи като голямо момиче вече да яде от шишенце адаптирано мляко, нашите първоначални планове бяха, след като посетихме едните баба и дядо в Русе, да отидем на гости на другите баба и дядо в Карлово и след това всички заедно да отидем на Пампорово, за да може да се използват почивните дни за каране на ски. Но след като се появи тази възможност, че тя може да изкара няколко дена без мен и без да е на кърма, решихме да я оставим при баба и при дядо, тъй като не бяхме ходили в този хотел на Пампорово и наистина щеше да е доста притеснително. Не знаех там какво е положението с стаите, нито с температурата в стаите. Пък и като се празнуваше в ресторанта, щеше да е шумно и не знаех как щеше да я понесе всичко това. Затова ние се разделихме за 3-4 дена и имам чувство, че тя толкова много е пораснала за тези 3-4 дена. Сега сме отново заедно. Беше, да, наплюмна си и вече недоволство, защото е време за спане. Тя съвсем добре си е изкарала с баба и с дядо. Ние си изкарахме добре, защото с нея определено щеше режима ни да е доста по-различен. Мама щеше да трябва в 8 часа да си качва от ресторанта в стаята. Затова така преценихме и така изкарахме. Мисля, че нищо не е липсвало като за първа нова година без мама и тати. За сега ви казваме чао, за да можем да отидем да поспим. И после ще има. Пак ще се снимаме, да? Пак ще се снимаме. Сега само малко ще поспим.